И това обаче. Днес пореден протест на жени и на майки, които отглеждат своите деца с увреждания и не са ги изоставили в социални домове. Тези жени многократно отправят своя апел към най-различни министри. Мога да изреда поне 5-6 министри на труда и социалната политика, които са чували това, което има да им казват жените на майките на децата с увреждания. До тук усещането и на тези хора, и на нас журналистите, които следим темата, е, че не са чути. Днес пореден протест. Ние в този ден, специално в този ден, ще ви срещнем с една майка, която, такава майка, която е намерила изход. Просто е избягала от България, за да спаси сина си, който е роден с увреждания. Знаете, има политически емигранти, има икономически. Сега Мария Милкова ще ви срещне с един здравен емигрант. Гледайте. Аз съм толкова самобидена и съм травмирана от начина, по който обществото се отнасяше към него. Те почти го оставиха да умре от глад. Едва ли преди 20 години джаз певицата Елена Николова ще си представи, че ще изрече тези думи далеч от България и няма да иска да се върне в родината. След като чуете нейния разказ, ще я разберете, защото тя е един по-различен емигрант. Животът на Елена се преобръща през 1996 година, когато се ражда сина и Виктор. Израждането беше проведено по такъв варварски начин, че той за това е в това състояние. Детето не получава достатъчно кислород и това му нанася непоправими щети. Едва диша и никога няма да може да гълта нормално през устата. Той беше на 10 годинки и беше 13 кг. Аз можех да си затворя пръстите на бедрото му. През всичките 10 години Елена проучва къде да емигрира, за да спаси детето си. През 2006 година, когато е на ръба на отчаянието, късметът проработва. Печели зелена карта за страната на неограничените възможности, дори и за деца като Виктор. Избира Синсинати, защото е проучила, че там е най-добрата детска клиника. Ние, ако бяхме останали още едно лято в България, той същото това лято щеше да умре. Само след 6 месеца Виктор вече е различен. Той беше щастлив и за пръв път той не полагаше всичките усилия, всичките сили, които той има, да диша. Как няма да си щастлив? Виктор дори ходи на училище, нормално училище. Има приятели, посетил е Дисниленд и даже е летял с балон. В американските училища трябва да, за да завършиш, трябва да дадеш не знам си колко часа доброволен труд. И много от неговите връстници, доброволният труд е да идват в стаите с деца с силни увреждания и да бъдат в тяхна услуга. Би ли се върнала в България? Не. За Здравей България, Мария Милкова.